Остава всички локсуем, аз съм Кикош и това е епизод 2. Мася. Няма ги качвам на едно всичките епизоди. Аз днес ще снимам 2 или 3. Защото някой да правя. Знаете какво е чувството, като ви е тъпо и някой да правите у вас. Освен да гледате някакви клипове на феновете си. Аз имам много фена. Сега ако започна да ви ги изброям... Спарко, Алекс, Спарки. Спарко. The Play, Кридел, Еска Клан TV, Rose Games, BG и Мазен Лак. Не, на това не съм фен. То на това кой е фен? Кой е фен на Мазен Лак? Това е просто фейк. Тази къщичка ще направим много яка. Само трябва да я оформя тук. Стените ще са от дърво, защото аз обичам дървото. Влюбен съм в дървото, обичам всичко да ми е дизайна от дърво. Чай да го преработя това. Ще е големичка. Тоест, че няма да е малка. Ма няма да е пък и мега огромна. Ще си е нормална, уютна къщичка. Аз, както казах миналия епизод, много обичаме така къщички да си правя. Така, ако не сте гледали този първи епизод, ако е станал много дълъг, това е на оцеляване. Който не е гледал първи епизод. Да е... Excuse me, че малко ти съм се чула. Отново микрофона ми падна от устата. Подарваш съм меню тук. Да вземем първата. И без това ще имам дърво покрива. Кем след това да е сега навътре. Не мисля да е мега голяма, е толкова, колкото сега прави, нали. Кирката ще издаде багажа. Чайте малко ще се оставя тук workbench, както някои хора наричат така. Аз му викам крафтинг table. Защото така съм свикнал да му викам. Ще сложа малко съпече тук. Абе. Защото не обичам тъмнината в Майнкрафт. Просто не обичам. Много копайне през целия свят. Той без това в Майнкрафт едната ви цел е да копаете, защото без копайне почти нищо не можете да свършите. Демек, че няма нищо, освен ако не експлорвате. Просто копането в Майнкрафт е задължително, просто не мога да оцелеш. Майка ми татка чисти с първо смукачката, не знам дали чувате, аз се чувам. И преди малко влезе стаята и ми вика: кучето иска да е при тебе. Ама не е при мене. Защото го е страх от просмукачката. Как изгасна и се изплаших, мама ти така. Nice торча. Всичко точно, мощно. Чай, това дали е точно? Ми не е точно. Е точно. И кирката ми там ни издава багажа. И там на време ми свършва. Събрал съм бая кабелстон, като гледам. Сега започва важната част. Тъй.
после ще отида за Сент. Аз въобще не съм опознал World, само тук съм бил. Аз викам това е за този епизод. Следващия епизод вече стане яка къчка. Коментирайте, оценявайте и бай!